Добър вечер, уважаеми зрители на Стара телевизия. Аз съм вашия любим водещ Цвики Здънчев. Вие гледате нашето ново предаване Пингвин срещу птички. И сега посрещнете нашия участник Пингвин. Бурни аплодисменти. Добър вечер, Пингвин. Заповядайте, седнете тук. Така. За съжаление, нашата мафия кълве трохички на покрива на студиото. Затова тук са само двамата главните мафиоти. Това са Дон Вито Корлеоне, или както всички го знаем, кръстникът. И разбира се, гангстърът Ал Капоне. Много ми е приятно. Така, преди да започнем, имам два въпроса. Кръстник, вие колко човека сте убил през живота си? Да питаш Дон Вито Корлеоне колко хора е убил, като да питаш Дон Жуан или Казабланка, прощавайте, Казанова, с колко жени е бил. Нека просто кажем, че след първия милион спря да ги брои. Да, добре. Вие, господин Ал Капоне, сте бил в много затвори. А лежали сте в Алкатрас? Да, разбира се. Докато бях там, предимно се занимавах с алхимия и алгебра, а през свободното си време обичах да гледам телевизия, Ал Джазира и най-вече Ал, както и Ал. И предполагам, че сте голям фен на Ал Бънди и Ал Пачино. Да, разбира се, защото Ал Пачино е изиграл ролята на колето. Да, така, да зарежем това и да започнем с играта на Пингвин с един абсолютно елементарен въпрос. Просто така, готов ли си да играеш Пингвин? Вие готови ли сте, господа мафиоти? Те са готови и така нашата игра започва с един абсолютно елементарен въпрос и то е: колко градуса е наклонността на планетата Плутон? Това е абсолютно елементарен, сигурно съм, че вие го знаете отговора. И така, възможните отговори са А70, Б80, С90 и Д120. Нека първо мафиотите да гласуват. Те гласуваха и сега да видим какво ще каже нашия участник Пингвин. Тъй като си очевидната за Плутон, мисля, че отговор А невъзможно, така че маркирам отговор С 90 градуса. Отговор С 90 градуса, това е верният отговор! Но за съжаление, да видим сега дали има някой сбъркал. Да, това е господин Ал Капоне, той е натиснал някой друг отговор и той си тръгва, за съжаление. Довиждане, господин О, Капоне. Адриано Челатано! Ал Капоне напуска. И така той напусна и ти носи Пингвин 40 000 лева. Това е великолепно, благодаря, господине. Искаш ли да вземеш половината от тези пари да си тръгнеш с тях или избираш Дон Корлеоне? Избирам Дон Корлеоне. И така той ще играе за следващия абсолютно елементарен въпрос, да го чувам и него. Ето го и него, тук са ми го написали колегите, аз съм си го написал на ръцете. И така, кой ще спечели Шампионската лига? Абсолютно елементарен въпрос. Отговор А Ливърпул, отговор Б Челси, отговор С Милан и отговор Д Манчестър Юнайтед. Нека първо кръстникът да гласува. Така, той гласува. Да видим сега какво ще каже нашия участник Пингвин. Тъй като съм огромен дявол, ще натисна отговор Д, Манчестър Юнайтед. Отговор Д Манчестър Юнайтед. Това е верният отговор, да! Но господин Кръстник е натиснал отговор С Милан и затова той си тръгва с Богом Кръстник. С Богом. Нека ти направя предложение, на което не можеш да откажеш. Дай ми парите, няма да се възра със семейството. Така, Дон Корлеоне си тръгва, напуска. С Богом, Дон Корлеоне, с Богом Кръстник. Така, Пингвин, ти вече разполагаш с почти 100 000 лева. Искаш ли си тръгнеш с половината и почти 50 000 лева? Или избираш да играеш? Решил съм за 100 000, така че защо да не ми взема? Той ще играе, но предстоят два изключително трудни въпроса. Ето го и първият от тях. От кой пол е Азис?